Госпожо, как се казвате вие? Пепи Гатева. Откъде сте? От София. Преди време съм преглеждал майка ви. Точно така, да. Какъв проблем е имала майка ви? Майка имаше проблем с клапата на сърцето, както тук го казват, порок на сърцето. Да. И трябваше да се оперира и имаше термин в Чирков, в София, в болницата, да я приемат. Бяха и определили? Бяха и определили термин, защото казваха, че тя е трета, четвърта или пета степен, както те ги слагат там. И тя преди това обаче реши да дойде тук с билките, да пробва вашето лечение. И взе тези билки и след 3 месеца, след като беше взела билките, приеха в болницата за операция в деня. Да. И след обяда в 17 часа пуснаха баща ми си я приема и се я връща вкъщи, защото всичко наред. Вече клапата се е оправила, нали, тя е малко, но функционира и всичко е наред. И вчера бяхме на контролен преглед, всичко се запазва много добре и продължава да се взима от билки. Значи може да се излекува човек и без операция? Може. Добре, много ви благодаря. Маля.